Западни вълни е трета книга от поредицата Компас на Британи Чери. Тя разказва историята на Джеймиан и Лилиана, които са принудени да се оженят, за да наследят имота на бащата на Лилиана. Джеймиан е богат и арогантен бизнесмен, който търси отговори за мрачното си минало, докато Лилиана е скромна и оптимистична учителка, която обича да чете приказки. Те са пълни с противоположности, но трябва да живеят под един покрив. С времето обаче започват да откриват нови страни един на друг и да се привличат. Те се превръщат в красавицата и звяра от собствената си приказка, но дали ще успеят да преодолеят препятствията, които ги очакват. Западни вълни е любовен роман, който съчетава елементи на драма и комедия. Книгата показва, че всеки човек има своя история, свои рани и свои мечти, а също, че любовта може да промени човека, да го изцели и да го направи по-добър. Подходяща е за всички, които вярват, че приказките могат да се сбъдват.